Община Кубрат приключи изпълнението на проект за реконструкция на сградата на общинската администрация в град Кубрат с цел подобряване на енергийната ефективност, изпълнен по договор за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ, сключен с Държавен фонд земеделие по програмата за развитие на селските райони, финансирана от Европейският земеделски фонд за развитие на селските райони. Общата стойност на проекта е 311 496 лева, от които 224 511 лева е европейско, 39 619 лева национално съфинансиране и 47 366 лева собствено финансиране. Главната цел на проекта е подобряване енергийната ефективност на сградата като предпоставка за опазване на околната среда. Създадена е оптимална жизнена среда, добри условия за развитие на икономиката и улеснен достъп до административните услуги. Обектите предмет на инвестицията са един подземен гараж и две административни сгради към местната администрация в град Кубрат.